За разлика от Пловдивско и Сливен, на много места поскъпването на парното вече е факт. В София, въпреки че промяната идва по време на отоплителния сезон, от Топлофикация не предвиждат междинно отчитане на топломерите. Изразходваното по старата и по новата по-скъпа тарифа ще се изчислява по специална формула. Затънала в лабиринта на фактурите и наредбите, Силвия Саботинова пише писмо до екипа ни. Искам да попитам, как могат да са сигурни гражданите, че наистина потребената от тях топлоенергия до 31 март ще платят по цена до 31 март? Наживо Силвия ни разказва какви са притесненията й. Моите притеснения са, че когато си получим сметките в края на отоплителния сезон, те въобще няма да са коректни. Затова и идеята сметките да се пресмятат не чрез междинен отчет, а чрез формула предизвика у Силвия такава реакция. Ужасно. Освен у абонатите, формулата срещна сериозна опозиция и в лицето на независимите специалисти по топлотехника. Аз бих бил щастлив, ако вие ми дадете тази чудодейна формула, защото ако я имаме, то защо тогава правим топлинно счетоводство? Не може ли по нея да изчислим какво сме консумирали? Това нещо е невъзможно. Единственият правилен ход, според доцент Банов, е да се направи междинно отчитане на уредите. Това е порядъка, след което всичко трябва да се обработи и да се каже, че консуматора Хикс до, примерно, 1 април е консумирал толкова, след 1 април толкова. И на базата на това да се изчислят и сметките ни преди и след поскъпването на парното. А без такъв отчет, според специалиста, е възможно пресмятанията на Топлофикация в края на сезона да се окажат неверни. Кое според вас ще бъде по-неточно? Изчисленията на топлата вода или изчисленията на енергията, която сме употребили за отопление? При положение, че няма междинно засичане на топлата вода като показание в периода на превключване от едната към другата цена, и двете според мен ще бъдат грешни. За да не ни изненада неприятно изравнителната сметка, винаги можем да поискаме от топлинния си счетоводител да засече топломерите извънредно. За целта обаче трябва да подготвим близо по 10 лева на апартамент. Иначе Топлофикация, оказва се, има всички законови основания да пропусне такова отчитане. Нека някой да излезе и да обясни на нормален човешки език, с нормална формула, имам предвид и обикновения гражданин да разбере, че 1 прави 2, а не 1 прави 4, 5 или каквото и да е. За новините на Нова, Яна